сцената, които ни помагат в такива моменти. В очакване на вълнуващата среща ЕИД дискусионен клуб Център за кариерно развитие обобщи основните въпроси, отговорите на които са от изключителен интерес за младата аудитория тук. Как определяте от дестинацията на времето ролята на нашето училище в формирането като личност и като творец? Ако трябва с една дума като определяща, защото екипът, с който работихме тогава, който предполагаме все още в училището, ме оцени такава каквато съм и въпреки многото отсъствие, за да ходя да репетирам в театрална студия Пирон, те ме подкрепяха и ме оставяха просто да бъда такава каквато съм. Така че бъдете вие такива каквито сте, намерете това, което ви харесва и тук е мястото да ви се помогне то да се развие и да станете едни прекрасни млади хора. Кое е най-яркото творческо преживяване, запечатано в съзнанието ви миналите години? Ние бяхме първия випуск, който направи Ден на таланта и подготовката му беше много вълнуваща и може би това е нещото, което се сещам като най-ярческа творческа изява. Беше страхотно, много се вълнувахме, никога няма да забравя номинациите, които бяхме направили за учителите. И преди година си говорих с преподавателки, които казаха, че ние сме били направили най-добрите номинации и ми стана много мило. Може би това е моя творчески връх в облеклото. Кое от усвоеното през ученическите години е особено ценно и полезно днес в работата ви за актриса и режисьор? Първо, може би това, че ме научиха на труд тук. Научиха ме, че без да се постарая, нищо няма да се случи както трябва. И естествено, чисто практическата страна на нашата професия, защото аз се занимавам с актьорство, но неизбежно аз винаги излизам с костюм на сцената и винаги имам отношение към него. И навсякъде, където съм работила, знаят къде съм завършила и имат респект към мен заради това и винаги са уважавали моите решения спрямо моя костюм. И аз самата имах възможност да направя костюмите на 2 спектакъла, което освен уважението на моите колеги и гордостта, че мога още нещо да направя и да дам за това, което искам да се случи както трябва, погледнато от прагматична страна, печеля повече пари. Какво е вашето послание към родното училище и неговите възпитаници? Може да го напишете. Ще го напиша с червено любимия цвят на сина. Госпожо, пише грозно, съжалявам. Докато Жени пише, искам да се намеся и да разкажа за този първи ден на таланта, който заедно с класа на Жени направихме преди много години. Аз като начинаещ учител в това училище, а тя е един буен 4-ти курс тогава, не 12-ти клас. Мисля, че беше знак това, че Жени толкова се въодушеви. Правихме го в Дома на културата, колегите от тогава се спомнят. Бяха намислили една страхотна музика, бяха намислили едни страхотни номинации за своите учители. А за нас беше изключително вълнуващо, защото беше за първи път ние виждахме тази мисъл и това отношение на децата към нас. Жени беше режисьор, вдъхновител, изпълнител, но от самото начало, като се качи на сцената, някак си не искаше да слиза от сцената и почти през цялото време Жени беше на сцената. Тя сядаше на рояла, свиреше, пееше, участваше в ревютата, участваше във всичко. И мисля, че това беше един знак,
че тя е усетила емоцията, усетила е чувството на сцената. Той е завладял до такава степен, че завладя и живота й, защото един артист никога